И здравичко, дете, аз съм Бързак и добре дошли във вторият епизод на Амигдала, както и във втория чаптър. За 87-ни път трябваше да превъртат, тъй като имах проблеми с снимане, с програмата за снимането и с програмата, а без изобщо с играта, и трябваше 87-ни пъти да превъртат това, където минах. В известно време няма да имам фейскам, тъй като не съм с OBS-а, с OBS-а имам някакъв проблем. Между другото, ако някой знае как се работи с OBS... Какъв беше то удар, бе? Все едно треснах по бюрото. Ако някой знае как се управлява OBS, моля да ми каже, да ми пише, защото бих искал да знам, за да мога да си го правя, тъй като след преинсталирането на Windows и там другите работи, имам проблеми с OBS, затова трябва да записвам с Blaze TV, обаче при Blaze TV има проблеми. Затова 50 пъти трябваше да превъртя играта от там, където умрях, защото аз направих един пробен клип, обаче умрях. И не че бях избинал много 5 минути, обаче после съедно с връщането още станаха 10 минути и така доста пъти, да. Просто сега знам къде умрях и знам как да подхождам, затова ще внимавам. Нямаме фенер тука, това разбираме, Франкенщайн ни е взел фенера. И ние още взето идваме тук. Защо сме клекнали? Вас из Dust Place, окей. Зведо ми това каза. Така, дига се това, сега ще спре това и да, трол. Гаснат светлините, сега идваме тук. Натискаме това. И вратата се отваря отново. Да, е това общо взето цялата работа. Сега нямам представа къде съм. Бях стигнал малко по-напред, където умрях, то умрях, защото се ударих в един ток. Затова трябва да внимаваме този път. Ще си изключа всичко. Аре бе, откъде съм минал? Чайте, че то път така не мога да се види откъде съм минал. То просто трябва да кликна. Окей. Е, така трябва да се пазим от тока. Ето къде сега трябва да дойдем. Къде се отваря тази врата. Да влезем. И трябва да видим един код. Който ето тук е 9028, мисля, че беше. Ако не се бъркаме, трябва да се върнем отново. Аре, тази камера сега. Само да съм сигурен. Да, 9028, окей. На тия токи ще аз се набуках. И бая из... Тролста на работата. Е така спира тока, всичко е точно. Ние слизаме ете тук. И тук мисля, че боквахме този код 9028 и тук вече не знам. Как се бацка? Аха. Не така бе. Е така. Така, 90, 28. Окей. Вече имаме аксес. И тук вече взимаме фенера. Разгледа. Толкова мъки за тоя флашлайт. Тук мога да се сейваме, между другото няма да пропусна да сейвам. За няма някакъв проблем. Между другото, ако на клипа и графиката не ви изглежда толкова добре, това е защото самата програма доста маха от към страна графика. И да, аз няма какво да направя. Няма какво да направя. Аз игра на максимална графика, обаче при вас е различно, защото разбира се, програмата маха много. Но разбира се, ще се опитам в възможно най-скоро време да оправя проблема. Сега тук мисля, че имахме една батерионка. И този ток, дето пуснахме, всъщност сега ще го използваме, за да минем ето от тук. Ето! Всичко е точно, няма да се връщам назад за батерии. Ще се продължа от тук. Така, по Белкин, долу има батерии. Добре, отиваме надолу някъде.
Мали. Къде сме, бе? А, последно ниво. Така, пускаме фенерищата. Оле, къде сме? Оле, не знам къде сме. Оле, трябва ми батерии, батерии, батерии. Батерии, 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 батерионче, някъде батерийка, напред или настрани? Не знам, но ми трябва батерия. Спешно. Ойо! Аха, тук имаме гориво, значи тук нещо ще плескаме. Усещам, че става едно мазало. Само да видя на другата страна, защото насам ясно, че пътя е насам, просто да ида на другата страна. Е, насам нещо да видя, нещо интересно, нещо. Батерийка ми трябва, батерийка. Без батерии сме, ще спре фенера и аз тук ще падам на колене, ще си... апа, аре бе! Аре, тук за какво дойдох, бе? Е, тук може би някоя батерия? Плиз? Плиз, бос? Опа! Батерии! Супер, перфектно! Тук за какво дойдохме? А, тук пускаме тока! Окей! Важното е, че си имаме батерийки. За тока ми е все тая. Уф, така ще съм малко по-добре. Така. Да видим, между другото, да, пак се извинявам, че няма да бъде толкова хубава графиката на клипа, нито пък има камера, но за сега е така, просто нямам възможност за сега с OBS-а, как пак ви казвам, имам някакви проблеми. Ако някой разбира от OBS, моля да ми пише, да можем да разгледаем тия проблеми. Сега какво тук ни трябва, нещо, бутилка с гориво, за да запалим това, май. Това е. Да, обаче бутилка с гориво, къде? Това? Моля си го, Геп. Матео, той е прекалено голямо. Нещо по-малко, ала баба. Това. С какво интерактвахме? С F. Някаква по-малка бутилка няма ли аз? Тук за какво идвам? Аз тук се върнах на майка си мястото. Е, тук някоя бутилчица. Ала баба, да си вземем, да си краднем. Гориво ни трябва. Поне това. Или пък чакайте, чакайте, чакайте. Може и първо ще трябва да направим нещо. И след това, защото тази игра е малко бъгната от към страна на последици, т.е. как да се проследяват нещата в играта, като гледам тук е пълно с гориво и нищо не ми дава. Така че може би първо ще трябва да цъкна върху това нещо и после нещо с горивото да правя, да я знам. Аха! Значи това го запалихме, сега просто... Аха, е... It's too heavy, значи ми трябва нещо по-малко. Е, тук ги видяхме някакви малки кивка. Ета, ета, примерно. Ето я. Изи. Изи работа. Аз ви казах, че тук имаме някакви бъгнати работи. Та така. Ай, фърляме ли? Пази се! Бум! Мда. Бум, не е ми доста голям бум. Така. Ай, къде отиваме? Ние отиваме в някакви подземия, дето има болници, простоти и тук нямаме ли някаква батерика? Трябва ми бая здрава батерика. Тук имаме пък трупове. Нещо, батерия, да са ми оставили подарък някъде. Плиз. Давай, давай, има болница тук долу. Кво ли прави? Опа, батерия, батерия, батерионче. Оде, нещо си. Тук мога да се крием ли? Перфектно! Ще има изрод! Опа! Само батерията няма да ми спираш, пичага! Оставя. Искам да се напълна с батерия, па тук е пълна каша. Тук е мазал, аз търся още батерии. Тук? Не, и от тук още не мога влезем. Добре, търся още някоя батерия. А така... Искам да съм пълен с батерия, бе, хора. Не моля го разберете това. Добре, тук какво имаме? Опа, тук имаме сейвче. О, сейвам директно. Сейвам директно, защото напоследък как са... Опа. Напоследък как се случва... Key room 02. Значи имаме key за някаква стая 02. Добре. Тук още някаква батерия да си ни оставили подаръче? Не. Добре, имаме ключа за стая 2. Оп, какво? Пикъп. Мерси! Майто бе, такава искам бе. Е, за тук е ключа, нали? Аз съм много точен бе, аз много ги знам, май.
Какво беше това, бе? Тук има някакъв печаг, дето му е мрял коня директно. Чакайте. Батерийка. Май тук има някакъв печаг, бе. Май тук има някакъв печаг. Тук е пълно с печаги, бе. Look what happened to him. Сега това той ли ми го говори или аз му го говоря? Много се бърка с тия разговори. Look at us. Добре, бе. Какъв ти е проблем, бе? Fucking гън. Кому стана то? То тук е малко друг печага, бе. То продължава се тропа тук. Нямаш проблеми, баци, останта. Ай, то разби това. А Сейва къде е, бе? Аха, Сейва се бъгна, така ли е, бе? Бъгна със стаята с Сейва. Ай, тук защо ги няма... Защо го няма обзавеждането? Ма нещо се бъгнаха, чакайте. Чайте, че нещо, май графиките се бъгнаха. Та игра много бъгава. Много бъгава и графиките много се бъгнат. Чакайте само малко тук да се поправя компютъра. Компютъра. Така. Да видим, верно нещо се бъгнаха графиките. Та игра си е доста бъгава. Знам го това още от No Thanks, когато видях за първи път за какво става въпрос за играта и си реших, че игра, въпреки че е много бъгава, обаче е много бъгава, наистина. Но е, сега ще видим. Би трябвало като пуснем на ново сейва всичко да е точно. Ето тук лодваме. Би трябвало да ни пуснем в сейва вече след като сме отворили вратата, поне така си мисля. Защото нещо много голо ми изглеждаше. В стаята, преди беше с повече бокуци насякъде. Много чист, по-тала бала. Не, кой знае какво е игричката, обаче... Бъл, чакай. Еки? То тук не ми е броял сейва. Нищо. Аз тази врата отворих, обаче то не ми зачита отварянето и ми дава пак ключа. Тук има обаче някакъв печаг, дед почина да се разхожда. Аз виждам път насам и мисля да дойда насам. Някоя батерия, че тук да са ми ставили подарък. Той е нека си там черния. Добре, че го видях, че излиза, иначе пълен трол. Аз сега като минам тук, той не мога минал тук и... А не. Може, все още може. Ама от тук не може. Добре. Всичко е точно. Цап. Добре. Кое това се е нел някой тропа под тълъщите на врата? О, не, от тук ще излезе някой. От тук излезе някой и аз падам. Не! Така. Какво ви кажа? Тежка работа е. Тежка работа е да снимате докато вашите са вкъщи. Ама се справяме. Батерийка. Батерионче. Добре. Още някаква батерийка да има тука? Не. Паде. Кво това? А ние взехме още батерии. Някакво това премигване нещо не мога свана много. За какво служи, каква му е работата на това премигване? Тук има някакъв печага. Окървавенце. Интерак... Чайте, че като чуя този звук и си помислям, че има някой припаднал директно. Тук нещо. А тоя ключ за коя стая сега? Аха, това е за другата стая, номер едно. Добре, нямаме проблем иначе. О, сега навръщане ония, там лудия ще отвори вратата и аз ще припадна. На някои места не са оформени много добре играта. Но се справяме. Интеракт, кой е?
А, си затвори шкафчето ли? О, добре, нямаш проблем. Сега то ще отвори там и аз ще припадна. Знаех си. Знаех си, че ще отвори. Да, обаче той тук не мога мине. Ха-ха, изи. Изи. А какво правим с оня горе? Защото горе имаме някакво пичаке. Пичага, някакъв пичага имаме горе. Той къде е обаче? А той отсреща. Той е точно отсреща. Аз мога ли да мина отстрани? Е така. Да няма нужда да ходя точно до него. Просто е така да си го заобиколя. Аре! Аре, поснима, бе! Добре! Тука вече биват нещата. Тука вече стават нещата. Навръзваме ги. Той... А, ние сме точно в съседната стая. Да, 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 да. Всичко е точно. А тук имаме още някакъв печага. Какво? Какво да интеракне? Тук ми даде нещо да интеракне. Аха, шкаф. Ай, много батерия, бе. И то сега ще го интеракне и той ще ми каже нещо. Нали така, печага? Я думай! You can't believe it. Кое бе? It will past 10 years. Кво? Look what you did to me. Минали са 10 години или са щяли да минат 10 години? Нещо не може да го разбера. Това нещо разбрана английски ми говорят тук. Just because I want to escape from my family. It's crazy. He's crazy. Кой е crazy, бе? А, тук се подава един ключ. Ако не виждате, от ръката му. Да, ето той ми го казва. О, Север! Север! Север, това беше задолу, мисля. Ако не се бъркам, това беше точно задолу, откъдето ние ни прещракнем, но и пак трябва да минем покрива Неолудия. Защото тук няма Север, мисля. Само да видим къде е чернокожия. Къде си я баци? А, ето го там. А, той се батка и се седи там. Той не ни пречи. С него проблеми си нямаме. Той е печага готен. Мали сега тук, ако умрът някъде ще е голям фейл, защото не съм сейвал от много време. А не знам дали може сейвовете да се презаписват. А, ой, тук пак трябва да бягаме от тона батка. Оня черния, дето излезе. Там от оная врата. А той къде е сега? Къде си, батка? Къде си, батка? Къде си, батка? Бягам. Чайте, че той е там. Чакаме го да мине. Чайте, че той е тука. А, така, заминавай си. Заминай се, баце! А, така. Изи! Тук беше Севера, нали? Тук е, бе. Опа! Къде падаме, не знам. Open menu, menu, дрън, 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 за да сейваме, сейваме! Ми добре дошли, не знам къде сме. Пак при някакъв дядка. Тук обаче пак е много тъмно и пак сме в някаква пещера и паднахме от нищото, от някаква болница паднахме и... Изведнъж сме в някакви скали.
какво става в тази игра? Аз нещо много се обърках. И тук изведнъж почват някакви стълби. И тук пак някакви болнични работи. Не мога много да я разбера тази игра. Не мисля, че и вие ще можете. Къде сме, бе? Нали не сме пак при Оня? Кой има тук нещо интересно? Чайте първо да пообиколя. Какво става тук сега? Къде сме? А ние път на там, на там. Чайте първо да видим какво става тук. Мали, много е тихо, много съм се напрегнал, като е много тихо. Тук е нещо, батерия. А тук пак имаме Франкенштайн, че този път обаче нещо не ще ни закачи. Чичо Франки. Чичо Франки. Аз съм много интересен. Експериментът е бил интересен. Нали аз бях интересен, бац. Чай, че аз обърках копчета. We all had accepted for that reason. Not everyone had the courage to continue for that reason. I had. For that, even if they have abandoned. Check some of the. I kept searching for all these years. Etka. I got her at the turning point. All these documents and research. Damn. И какво? Аре, довърши си мисълта. Той си тук някакъв такъв отекчен от живота, отказал се завинаги. Нещо друго няма ли ми каже или... Това ли е цялата му история? Ехо, Франки. Не, това било явно. Това ли е верно? Я да го чуя пак. Не, това е. Щом неща друго да ми каже. Оправи се, бац. Айде, жив и здрав. Ще се видим друг път. Сега на къде продължаваме обаче е другия въпрос. Щото свършихме с тука работата с Чичо Франки. Имаме някакъв път нагоре, ако е път. Ма нямаме батерия. Батерион е тука нещо? Не. Значи си продължаваме наляво, на където ни вървеше целия път. И тук е някаква вратица. И тук пасме в някакви тъпи места. И пак нямаме никакви лампи, кружки. Чайте, че всичко се руши. Е! Аз нямам батерии сега, и какво? Те сме, бе. О, сейвам! Никой не мога да спре, да, обаче мисля и тук да спрем епизода, обаче само ще проверя малко по-нататък какво се случва. Просто сейвам, не за друго. Ай, тук е много притеснително, бе. Къде сме, бе? Някакви дупки в нищото. В стените. И няма батерии. А, не е като да няма батерии. Добре, сега поне тук мога да влезе нормално и да проверя дали няма някоя друга батерия. Не, нямаме някоя друга батерия. Тук е нещо батерия. Не. Добре. Ай, тук има много пътища, на къде сме ние? Кой път хващаме ние? Напред. Наляво. Аз тегла напред, защото ми е по-удобно. Ай, тук верно имам много пътища. Какво става, бе? Не това, бе. Ай, баци, дай ми да отворя скапания шкаф, в който няма нищо. Да. Мерси. А тук нещо? Я батерика нещо, я нещо друго. Нещо. Пак казвам нещо. Върках се сега, откъде дойдох.
А, от тук съм дошъл. Е, кво е това? Тръгна да отваря, ни до никъде не стигна. Аре, батерийка искам просто, е. Е, так му исках батерия тук да се появи. Ма разочароват. Винаги разочарование има в тези игри. Нищо друго. Добре, къде сме? Да се чуи човек къде сме. Аз къде дойдох, къде отидах? От тук. Насам. Добре, бях тук. И тук. И тук. И тук бях. Къде не съм бил? Какво е интеракт? Това ли? Това да съм го интерактнал отдавна. По-ниско. Другото? Не. Стига, бац. Какво е това? Ако сме насам... Не, верно, на къде сме? Аз се обърках много. Добре. Еми, аз мисля спрем до тука, само да сейвам отново. Къде се сейваш? Ето тук само пак ще сейвам, ако мога. Ей така. Да си нямаме някакви проблеми. Добре, хора, това ще бъде за този епизод на Амигдала номер 2. Дано ви е харесал и ще... Ако да, разбира се, ако ви е харесал, натиснете лайк, ако не ви е харесал, може да го дослайкнете, абонирайте се, коментирайте каквото ви е на душата. И до скоро. Чао!